Името е така една провокация, общо взето. Винаги е било. Лечение, че много е страшна тъгата на децата. А тъгата на едно дете е просто непосилна. Тя самата за него е непосилна. Няма по-страшна тъга. Жестоко е. Казвам се Решел Леви. Име, което задава някои въпроси. Преподавател съм по български език и литература вече близо 30 години в София. Името е така една провокация, общо взето. Винаги е било. То звучи по начин, по който за една голяма част от хората се досещат за произхода. Други, може би, така имат някакъв въпрос. Изобщо име, което не звучи на български. А в същото време говорим за преподавател по български език и литература. Точно така. Да, различаваме. Аз преподавам български език и литература. Това е един предмет, който по принцип зарежда усещането за род, усещането за така търсене вътрешно на корени. И сега си представете един клас, да речем по-малки деца, в който влизам и в момента, в който се представя, аз съм вече един въпрос за тях. Няма реакция, която дълбоко да ме е засегнала. Те питат, затова казах по-малките. При по-големите не е чак толкова драстично това усещане, че нещо им се разминава. Но при по-малките. Това е, когато го има очудването, когато го има въпроса, за мен е предизвикателство. Да обяснявам, да вървим един към друг въобще. Аз вървя от по-далечно разстояние, отколкото, да речем, моите колеги, които носят български имена, вървят към децата. Моето разстояние към децата трябва да преминава си през разни стръмнини, обаче това, че се срещаме в крайна сметка, това е прекрасно, че ние се срещаме с децата. Има класове, в които когато се представям, когато ги приемам, очудването е голямо и трябва да им обясня и трябва да стигнем един до друг. Аз живея в България. Това е за мен страната, която е символ на толерантността. Много добре знам какво се случва на други места. Независимо от това, което в последните 30 години на места избоява, създава определени проблеми, брожения, България си остава страна на толерантността. Децата питат. Те не питат с лошо, те питат с добро, те питат с любопитство. Децата са страшно любопитни. И ако човек се окаже неподготвен за тяхното любопитство, просто няма смисъл от тази ситуация, да предизвиква тази ситуация да бъде учител. Ако си учител, трябва да си готов да застанеш срещу тяхното любопитство. То е много, много силно, много весело понякога. Прекрасно е любопитството на децата. Питат откъде съм, защо преподавам български език, как това се смесва или как това могат да си го обяснят във връзка с моята фамилия, къде съм родена, кога съм научила български език. Такива неща, весели въпроси, на които отговарям, че всъщност това е моя майчин език. Независимо, че моите родители не са българи, моя майчин език е българския. И моя баща много така се грижеше за така носеше в себе си, въпреки че така съвсем друга специалност, желанието да усетя езика. Защото всъщност моите баби говореха на испански джудезмо, наречието джудезмо, което всъщност характеризира българските евреи. Той направи една страхотна бариера, така че всъщност аз да потъна в езика, а не да тръгна към така в детството си да поема този език, джудезмо, и оттам да мина към българския. Направил го е, може би, с интуицията на баща, който съзнава, че това дете явно ще се насочи точно към филология. И така, че от една страна винаги съм си ядосвала, защо не беше първият този език за мен. Защо с джудезмо не започна? Защо той не беше ония език, тъй като ми беше буквално бяха затварени врати, за да не чувам, да не влизам в такъв контакт и това да остане отдалечено. Ако го науча, ако го схвана, но не да бъде основното. И вече българския с цялата красота, с цялата прелест, който в така по-късните години вече усетих, че тая прелест на този език, това е това, което искам да правя, да усещам.
И така, и с децата трябва да стигнем до този момент да им разкажа, да им кажа как български всъщност е и моята люлка, както и тяхната люлка. Да намерим така моменти да запали и от тях тая любов към българския. Всъщност, аз в детството си не съм усещала езика на омразата. Не съм усещала омраза. Живеем в един толерантен български свят. Последните години, т.е. за мен и все пак съм на възраст, последните 30 години, да, такива неща избликнаха, но те не са една сериозна тенденция в обществото. Те са нещо, което е привнесено. То не е родено тук. Когато съм се сблъсквала с този момент при по-възрастни хора, почти се усещам безсилна. Когато един човек е изграден, когато вече е на възраст, която трудно може да му се повлияе, много са трудни нещата. Но тъй като работя с млади хора и безспорно съм се сблъсквала, никога това не ме е разтърсвало, не ме е обиждало, защото това е за мен предизвикателство. Трябва да застана срещу тях и трябва да тръгнем един към друг. Имала съм младежи от организации. Трябва да се говори. И понякога се говори дълго. Понякога се говори трудно. Обаче трябва да се говори. Трябва да се постигат нещата. От такива организации, които са свързани с националистическата идея. Те са много трудни, защото говорим за младежи между 15 и 18-19 годишни. Те са вече малко по-големи. Обикновено при тях има някаква липса, нещо, което искат да компенсират. Винаги съм го усещала. Значи там се отправят младежи, които някакво страдание ги отправя. Там дали е в семейството нещо, дали искат да компенсират нещо, дали искат да се покажат, дали е въпрос на група, в която те искат да блеснат. И всъщност спомените ми от всичките тези мои много години са свързани с такива войни, които са водели, защото това не са войни в истинския смисъл на думата. Може би ще ми прозвучи много странно. 12-ти клас Йовков ми е бил спасението. Това е един инструмент срещу езика на омразата. Финала на разказа Шибил, в който имаме един българин и един турчин. Тогава им обяснявам за двете гледни точки. И обяснявам, че светът е богат за това, защото изтока, който гледа към спокойствието и красотата, няма как ние да си позволим да го загубим като гледна точка, като начин на мислене. Виждаме как при една размяна на позициите всеки би могъл да открие своите недостатъци. Питала съм ги, помислете си след този напрегнат диалог, в който българина всъщност убива дъщеря си, какъв вътрешен потрес е изпитал и как всъщност човека, който е така протегнал ръка да го спаси в този момент, е бил турчина и колко различно е всичко това. И как би могло да се осмисли. И как това е всъщност, пак повтарям, шедьовър в нашата литература. Най-близкият може да ти бъде един човек, който смяташ, че е най-отдалечен. Защото той ще те върне към истината, тъй като неговата истина е по-различна. Имала съм неприятното усещане, че дадени младежи ги губя, че те отиват натам. Ето, Йовков ми е помогнал да се усетим, да се здрависаме. Специално към моя етнос, нещата са били винаги не така остри. И ако имаше някакви, след определени преобръщания политически, конспиративни теории, всякакви истории, които навлизат тук, но това е една тенденция, която за мен не е много сериозна. Разбира се, трябва да се работи. Трябва да се работи в училище. Трябва да се работи в семейството. Но чак толкова резки не са нещата. Всъщност, там, където сме имали много големи сблъсъци, е ставало дума за друг етнос. И то е ясно. Ние имаме в 5-ти клас една ромска приказка. Значи, ако трябва да говоря за ожесточение, ако трябва да говоря за много сериозни моменти, в които е трябвало да обясняваме, да си слушаме даже до известна степен фолклор и музика, да ги връщам към това, да осъзная, че не можем да враждуваме само. Независимо от всичко, това предизвикателство в 5-ти клас по литература, ромската приказка. Много дълъг път. Тази приказка е прекрасна. Тя е една легенда, приказка-легенда, която всъщност е много красива и като образност,
и като усещания, и дава една представа за този народ с качествата. Такива моменти има в руската литература, в нашата също, но тази ромска приказка е така ябълката на раздора в 5-ти клас. В момента, в който подходя, сега кажете, какво би се случило, бихте ли приели такъв приятел да имате, какво бихте спечелили от него. Много е ожесточено, много е ожесточено. И трябва много внимателно да се работи, и там се говори по-дълго. И там наистина трябва да видят много неща. Трябва да им се обясни как танца в Европа, едни от най-хубавите танци. И музика, всъщност, корена им е свързан с този етнос. И как, ако си представим, че няма е тая музика, няма част от тази култура, цялата европейска култура би обедняла. Обясняваме им. Правят се различни презентации, обяснява се. Трудно е. Дете с ромски произход в един клас е много голяма провокация и предизвикателство, и имала съм, и се работи бавно и постепенно. И много внимателно. И наистина така, това са били случаи, когато ми се е налагало да чета за себе си неща, които са свързани с психология, по-така целенасочена педагогическа литература, за да мога да се справя. Сериозни ситуации. Много е страшна тъгата на децата. Тъгата на едно дете е просто непосилна. Тя самата за него е непосилна. Няма по-страшна тъга. Значи, не искам никой и не пожелавам на никого да се докосва до тая тъга на едно дете. Жестоко е. То се изолира, то слага маска, или то дори губи себе си понякога в желанието да им се хареса. Безкрайно се усеща като едно така малко същество, което е загубило ориентация около себе си. Тая загубена ориентация е нещо много страшно, защото тя е пагубна. Едно дете винаги трябва да усеща, че учителя го обича, че съучениците му ценят нещо в него, радват му се. Загубили тази ориентация, както децата, които нямат семейство и губят ориентация. Детето се стреми към това да бъде част от общност, и като му се отнеме тази ориентация, е много тежко състоянието. Така че тогава учителят трябва да бъде много бдителен, много внимателен, много сериозна трябва да е работата на педагози, на училищни психолози. Много е страшно при едно дете. Възрастен човек има рефлексите, дори да се озове сам сред вълци. Но едно дете само сред вълци просто е загубено като личност. Едно самозатваряне на едно дете е много страшно нещо. Как реагирате, когато някой започва изречение със следната фраза? Аз не съм антисемит, но... Или аз обичам евреите, но... Не е достатъчно образован и само термина не води до никъде. Защото едно «но» след антисемит, изобщо цялото споменаване, винаги има някакъв контекст, който явно е тревожен и притеснителен. Не би трябвало да има «но».